Имало едно време беден мелничар, който имал красива дъщеря. В желанието си да впечатли краля, мелничарят излъгал, че дъщеря му може да преде слама в злато. Кралят, алчен и любопитен, повикал момичето в замъка си и я затворил в стая, пълна със слама. Наредил и до сутринта да я превърне в злато, иначе щял да я убие. Момичето, отчаяно и неспособно на такова чудо, заплакало горчиво. Внезапно в стаята се появил странен малък човек. Той й казал, че може да й помогне, но в замяна поискал нещо ценно. Момичето му дало огърлицата си, а той предал цялата слама в злато. На следващата вечер кралят я поставил пред още по-голяма купчина слама. Малкият човек се появил отново и този път поискал пръстена и момичето се съгласило, а той отново извършил чудото. Третата нощ кралят е затворил в огромна зала, пълна със слама, обещавайки, че ако успее да я превърне в злато, ще я направи своя кралица. Малкият човек се появил отново, но този път поискал нещо още поценно първородното й дете, ако някога стане кралица. Момичето, притиснато от обстоятелствата, се съгласило. Кралят изпълнил обещанието си и момичето станало кралица. След време тя родила дете, но ужасът се върнал, когато малкият човек се появил, за да вземе детето. Разкайваща се и отчаяна, кралицата го помолила за милост. Той й дал шанс, ако отгадне името му в рамките на 3 дни, ще може да запази бебето си. Кралицата изпратила пратеници из цялото кралство да събират имена, но нито едно от тях не било правилното. На третия ден един от пратениците видял малкия човек да танцува около огън в гората и да си тананика: ах, колко е чудесно, колко е приятно, никой не знае, че Румпелщилцкин се казвам аз. Кралицата научила името и когато малкият човек се появил, тя спокойно го назувала Румпелщилцкин, той, в бесен, започнал да трупа с крака, докато не пропаднал в земята и изчезнал завинаги. Кралицата заживяла щастливо с детето си, а Румпелщилцкин останал само част от една невероятна история.